Battlefield. Имам петицата, 2042. Hardline. Следващия. Assassin's Creed на Valhalla. Тя не е на 50 лева. Момчета, ви откъде идвате? От кое даско учите? После там това специално. Хардуер и софтуер. Супер. Искате ли да ви покажа нещо по вашата специалност? Добре. Може? Добре. Сега ще ви покажа как да смените хард диск на PlayStation. Първата стъпка е да имате хубави инструменти. Следващата стъпка, това е една магия на PlayStation. Дърпате ето това капаче настрани и то излиза. Тук ще видите един болт. Падате този болт, след което ще видите ето тази лентичка. Дърпате и хард диска излиза. Ето го и новия хард диск. Заменяте този с стария, отново с същата позиция. Вижте сега, ако го пуснете, според вас ще тръгне ли PlayStation? Не, Не, защо? Дайте предположение. защото няма да има най-нови апдейт. За целта трябва да имате най-новия апдейт, след като е готов, конзолата ще тръгне.